Аз до 26 годишна възраст бях детствен. Ти има опити за изнасилване. Аз съм опита за изнасилване, съм имал и от мъже. Те мислят... И нито един не успяли. Не. И нито един, да. Като бях на 12-2013, загубих тестисите си при възпаление, но и преди това съм имала много проблеми. Нямаше дамова ябълка. Нямам никаква, ето. Когато те изнасилва жена с пенис колан, как разбирате, че секса е приключил? Здравейте хора, аз съм Ацивия Несте. Добре дошли в днешното интервю в канала, в който на гости са ни Тихомир, здрасти. Здрасти, как е? Здрасти, ама ние се запознахме долу преди малко, нали помниш? Да, запознахме се. Така се случи, да. Днес вие двамата сте на интервю в канала. Много се радвам, че... Защо ме гледаш лошо? Аз съм много притиснен. Страх ме от чудовището. Мене ме беше страх. Нас ни беше страх преди да дойдете, защото ти си много голям. Спокойно, няма нищо страшно. Аз мога да свира с уши. Ние сме... За всяка част от тялото може да свири. Не ни показвай други. И с подвишници мога. Аз съм много добронамерен човек, не съм страшен. Хората като ме познават, виждат, че външни ви лъжи. Все пак имаме ножове в джоба. Ще ни извиниш за момента. Чувам се, нямам. Приспивателни инжекции имате. Не са в джобовете подмишници. В днешното интервю ще си поговорим малко за вас. Всъщност не знам какво ще си поговорим, защото нямам подготвени въпроси, но има много неща, които искам да ви попитам. Първо, вие имате YouTube канал. Имаме, да. Общ YouTube канал. Сега да споделя какво стана. Аз имах YouTube канал, който беше много развит към 50 000. Обаче ми го хакнаха и ми го изтриха. Нещо не си го върнал. И не успях да го върна. Правихме с Тъмбини и с Краси опити и сега наново почнах. За опити за какво? Буквално новия канал на 3-4 месеца нови, то дето е. А кога сте хакнали стария? Кога ми изтриха канала? Ами януари месец стана това, преди да отидем в Лондон. Да, тогава... Били сте в Лондон? И общо взето нещо ми го хакнаха и така не можахме да го върнем. Писахме към YouTube и тотално загубих всичко, човек. И са наново. От нула. Всичко в YouTube, нека поясним. Всичко в YouTube, да. Иначе буквално. Сега, да, иначе. Аз точно това, че много място, защото кроме беше много време, още от фермата, като бях и с културизъм. Право, че някакви клипчета ги бях запазил на компютъра и качих. Но от нулата почнахме пак. Но нищо, нека ги шаут-аутнем все пак. За техния канал можете да се абонирате долу от заглавието и от описанието. Може да ги намерите, абонирайте се за тях. Вие лайфове правите, нали? Да, правим всяка неделя лайфове. Всяка неделя, всяка седмица си правим лайфове. Всяка седмица или всяка неделя? Всяка неделя. Някой път правим през седмицата, някой път по принцип правим всяка неделя по стандарт. Чудесно. Преди да започнем, имаме клапа за канала, може да се абонирате, смисъл за моя канал, както и за техния, да намерите мърч ето там над главата на Тишо. Използвайте моите промокодове за OZONBG, Arebate и Arebate PC. Долу в описанието има всякаква информация за тях. Кой ще стане клапа? Или усещам за тая клапа. Хиперактивното състояние, успокой се малко, любов, не дай така. А вие сте много силно контрастиращи, защото Тишо изглежда се едно не му се живее. Да, страна да мръсва кимет, затова си взех мотор, за да скъса по-бърз пътя. Стига глупости, бе, човек. Всички са тръгнали към този път. Да. Няма нужда да чакаме, по-бързо трябва да стигнем до него. Защо си чакал тогава 35? Да, да е, затова сега... На 36. 36 години? По-мощта мотор ще взема, за да се кратим. Явно иска това. Започваме сега, давайте! Еми ли? Еми ли. Какво е това в ръцете ти? Това в ръцете ми е лъгъбата флага, който символизира хората с различна сексуална ориентация. Много благодаря, че мислиш за нас. О, така! Да сте живи и здрави, да сте все така щастливи. Да. Значи все така ние не сме, нали брат? И е! Този триъгълник защо влиза в другия триъгълник? Всъщност защо има триъгълници? Всъщност това мислих, символизира знамето... Не харесваме триъгълници. Зависи. Не, това не е триъгълник, това символизира също влизат в общността и транссексуалните хора и хората с негроидната раса също така. А, това е смесен флаг. Да, смесения флаг. Чакай, кой цвят, какво символизира? Беличкото? Беличкото е прехода от мъж към жена или от жена към мъж. Розовото е женски пол, синьото е мъжки пол. Това е знамето на транссексуалност. А кафявото? Афроамериканци. Кафявото и черното символизира афроамериканци и съответно негри. Не, не смъртта.
Стига, бе, каква смърт? Сатаната. Да, сатаната. Мисля, червеното символизира сатаната. И другото си е LGBT-то. Другото си е цветовете на различните, защото има най-различни хора в общността. И има гелове, лесбийки, би, транс. Никога не съм виждал зелени хора, но добре. Е, то това не са хората, това просто цветовете на дъгата, защото хората от LGBT-то са различни. Ние откърнахме дъгата на децата. Откърнахме. О, наистина! Един наш приятел така казва, че... Няма да върнем дъгата на децата. Те вече си свикнаха и без нея. Така, направо не знам откъде да започнем. Дайте да караме нещата хронологично. Преди да се появиш ти в нашите животи, съществуваше Тишо. Той участваше във фермата. Точно така, да. След това, ти всъщност, когато участваш във фермата, знаеш ли се, че си гей тогава? Да. Защото аз не съм следи... Кво? Разбира се, когато участвах във фермата... Вижте, господин Бейдър. Аз знаех... Come to the dark side. Господи Боже. Will be more powerful from any Jedi. Подготви ножовете. Не, аз знаете ли какво приложение си изтеглих вчера на телефона? Execute Order 66. Yes, my lord. Така, когато пях... Аз съм от страната на сините съпроги, да не забравяме. Така ли? Значи си лошо. Аз съм от страната на джедаите. Много интересно, вие като Ромео и Джулиета сте... Аз винаги съм на страната на доброто. Ма нали знаеш, че джедаите не правят... нямат гаджета, не правят секс. Те са като манастири, като монаси. Да, ми те са нещо като монаси. В началото бяха просто... Тихомир от фирмата, открит гей културист. Първият скандал стана, когато казах, че нали, те се чудат как може такъв, нали, мускулес, мъжествен. Нали. И ще оказа едно нещо лошо. Ти наистина си мускулес, да, мъжествен. Те се чудаха как може такова, нали, такъв човек да бъде едва ли не гей. А то гей може да бъде всякакъв човек. Не е задължително да чупи китки и да... Да. Е, да не е жен, и пак да е гей. Има супер мъжествени гейове, които... А в същото време има женствени момченци, които поне са гейове. Разбираш? Що го гледам? Не го гледаме, ти го гледаш. Той е гей. Та и сътът, че има едно объркване. Да, аз тогава наистина бях гей, но истината, че аз никога не съм бил гей. Аз съм пансексуал. Не съм никога бил само гей. Винаги съм харесал и жени. Нещата стават доста по-сложни с тази пансексуалност. Ние първата ни реакция на ничия земя, която направихме с Йони, ни остави много объркани, защото вие сте много сложни в сексуален аспект. Интересното е, че между другото също обясня нещо. Това ще бъде малко скандално, нали, за тъкото не знат. Аз до 26 годишна възраст бях детствен. Така ли? Да. Няма лошо какво? Аз съм детствена и това е. И след това се запозна с Стъмбини. Той ми е първия буквално, да. Аз преди това не съм спал с нищо. Ни с жена, ни с мъж, никакви отношения. Нито жираф. Нито пък съм имал нужда. Никога не съм бил за секса. При мен е повече чувства, любов, такива неща. Не си сексуален. На всеки може да се справи с такива работи, нали? Е, след че съм гледал порно, нали? Много хора ме питаха, нали, всичко ти е наред, всичко ми е наред. Просто нито съм искал да правя платена любов, нито съм бил за тези неща. Да си поръчам. Но просто тогава бях много натварен със състезание, нали, тогава станах вице-световен шампион. Никога не съм бил такъв, който толкова много важно за него е секса и такива работи. Затова при мен е важно отношение. Просто не срещнах още човек, в който да се влюби. Това беше първия краси, нали, тогава Стъмбини. В тогавашната му визия. Аз тогава го харесвах, като беше феминизиран, нали. Когато беше по-женствен. Именно, да. Аз тогава, нали, се влюбих него и, нали, 10 годишна връзка с него, без моногамна. Тук говорим и за цяло моногамна връзка. Ние даже гледахме много да не се анонсираме по телевизията, имахме покани от Милен Цветков. Отново хора отказах участие в Big Brother, само заради него, защото беше против. Той идеята му беше да запазим нашата връзка, без да... Това, което го правим в момента с Емили, е точно обратното на това, което правихме с Краси. Да. Ние отказахме участие по телевизията. Добре, де, вие сте имали 10 години връзка с него. Моногамна. Да, ти си бил на 26, когато си загубил достоинността, сега си на 36, т.е. минали са 10 години. Т.е. вие сте били във връзка известно. Да кажем, объркахме се малко. 25, т.е. 25 бях с него започнах, до 35 и вече от година и половина сме с Емили, да. От година и това означава, че от 25 по-скоро загубих, обърках с него. Да. Добре, да, но да разбирам, че си тръгнал с него и така си загубил достоинността си. Тоест, в началото Стъмбини е бил
по-женствен и това е нещо, което ти е харесало в него. Именно, да. В последствие той е почнал да става по-женствен, докато харесал, това вече е мъж. Аз винаги съм харесал жени, по-женствени, нали, момчета, транссексуални, трансжени. Никога не съм си падал по мъжката част. Да, т.е. имаш и ти някаква лимитация в сексуален аспект. Аз не мога да тръгна с него, който като мен е брадат и космат и мускулист. Това е абсурд. Въпреки че имам геове, които си има такива мускулисти, които аз. Това ми е много странно как си пасват. Нали, трябва да има плюс и минус. Единия трябва да е по-така, другия трябва да има плюс и минус, както е при. Единия по-здрав, другия по-да е. Както по-нежи. При мъжа и жената, не може и двамата са бичмета, нали? Защото има такива случаи, между другото, нали? Аз съм виждал двама културисти, хванати за ръце в чужбина и са във връзка. Но при аз това, нали, при мен е съвсем различно. Аз женската част харесвам. Женствеността. И това аз го правя като панасексуалност, защото в случая, ако си бисексуален, си ограничен само двата пола. Но тъй като знаете какво стана с тези пола, вече има хемофротизъм, има интерсекс, има транссексуалност и тъй като вече бисексуалността е ограничен само мъж и жена, а панасексуал значи тук вече няма значение пола. Всичко от човека и от душата на човека и от това да си допаднат. Ти някога говорил ли си, защото ви имате много интервюта, много лайфове, не мога да следа всичко, което говорите и казвате и споделяте и затова сигурно има неща, за които аз ще ви питам, а вие вече сте казвали, но ти някога говорил ли си публично за раздялата ти с Тамбини и защо се е случвало? Ами, между другото, много малко хора са ми знали това въпрос, почти не съм говорил на тази тема. Можем ли да говорим? Може, разбира се, да. Това, което беше конкретният ми въпрос е, ти дали се раздели с Тамбини, защото той вече не беше толкова женствен, колкото преди и ти си спря да го харесваш заради сега това. Сега ще обясна. Ние с Тамбини, нали, все още си поддържаме отношения, в смисъл не е естествено. Както и аз съм си приятелка с Тамбини. Не говорим тук за интимни сексуални отношения. Да, да, да. За много добри отношения, приятелски, ходим на кино, нали, помагаме си, обичаме се, обаче като цяло нашата връзка се разпадна, като малко се размениха нещата, точно това искам, както ти каза. Аз станах по-женствена, тогава вече почнах да ставаме Елиса, той па стана по-мъжествен. Идеята е, че той искаше да си пусне брада, да стане да заприлича на мъж, аз по-обратното. И тогава вече се разминахме и малко или много спряхме взаимно да се привличаме. И той спря да ме харесва мене като Мелиса и аз спрях да го хареса него като по-мъжка версия. Докато, нали, знаете, моят вкус е по-женствената, а па той пе иска по-мускулист и по-такива, както съм в момента. Нали. Един класически гей случая няма как да хареса транс жена. А то няма ли как един гей да си харесва също мъжествени и мускулисти? Просто гей. Интересното е... Т.е. женствен. Защо? Не мога да... Въпросът е следното, че ние си се обичаме. И заради това, че се обичаме, въпреки че се разминахме, все още си бяхме заедно. Просто си живяхме, но просто малко или много почнахме да се отчуждаваме. Нали? Въпреки че не се харесахме толкова, пак си живяхме заедно, но докато вече не се появи Емили, нали? Което финалното разделение се случи тогава. А кога се появи Емили? Или ти вече се беше превърнал в Мелиса? Аз бях в начален преход, всъщност. Така да, ли? В прехода на Мелиса, който не е баш маймунския период. Нали? Прехода понякога продължава 30 години, като да, в България. Да, при мен прехода беше първите месеци, бях малко по-така. Нали, когато... А в какво се изразяват тия промени? В смисъл, ти не си носил само перука и да си се гримирал? Аз и за промени... сега си взех перука, за да си правя шоу, да се връщам от време на време, като Мелиса с грим и такова, като кросдресър. Това, дето го виждате на лайфовете, но аз тогава, като си бях Мелиса, си бях с моята коса. Буквално Емили беше свидетел как се постригах. Първи номер, то е януари тази година. Не януари. Първи номер, да. Началото на април се април постригах. Ли станах, Тихомир, пак, да. Април, 2-3 април беше. Да, идеята е, че аз си пуснах косата, да са добрата жена достигна. При условие, че много културисти ги обвиняваха, че стават плешиви. И аз благодаря на тези хормони, даже си оправих и тук почна да ми излиза едно такова като плешиво. Да ми ги напишеш тия хормони. засилва фоликова тук и растежа. И аз много коса ми порасна. Аз направо се очудих как мога толкова на такава възраст. Така че тези хормони много интересно действат, защото аз се занимавам с такива неща, като цял баща ми е фармацевт. И аз съм и завършил спортната академия, тренерски факултет. Имам и такава спортна медицина, кинезитерапия и имам опит в това отношение да правя трансформации. В момента и с това се занимавам с трансформации на хора. Сваляне на килограми, качване. Да, аз те седа в Инстаграм. Това е моята част, както се казва, съм най-добър в това. И с моето тяло доказах, че нали, всичко е възможно и като цяло намалих изцяло значително окосняването. Кожата ми стана по-гладка, косата се засили растежа. Променя се разпределението на мазнините по тялото. Почваш да трупаш повече на дупи и на гърди, по-малко на корем, докато при мъжете се получава повече на корем. А при жените повече трупат масна така в бричовете, в дупето, в гърдите. Тъй като това е тъй наречената хормонална терапия, това са такива
няколко препарата, които се взимат. Някои хора ги взимат, между другото, които имат рак на простатата. Мъже взимат такива неща, защото това само по себе си това защитава от рак на простатата. Един транссексуален няма как да хване рак на простатата. Това е интересно. Самите хормони го защитават от това нещо. И също така може да си удължи живота. Ако взимаш женски хормони, може да живееш повече, отколко един мъж, защото тестостеронът те убива. Това го осъзнах. Аз затова тогава си подмладих като визия. И по-млад се чувства организъм, по-жизнен. Интересното е, че мъжки, затова жените живеят повече. Аз това го установих. Жените живеят повече от мъжете. Ето малко повече. Да, тестостеронът те изхабява много бързо и. А това защо го прави? Аз това не мога да си го обясня, че естрогена, точно това е, че с него живееш повече. И аз наистина осъзнах, че с тази хормонална терапия направих нещо като помладяване. Ама имало, предполагам, и някакви негативни следи върху организма ти. В смисъл, не е било само изцяло хубаво. Психологична гледна точка е много трудно, защото емоциите малко ти се объркват, тъй като почнеш тази терапия и се разбъркват хормоните малко. Ти още си в такъв адаптивен период на психическа основа. Странични ефекти, ако знаеш как да го направиш и знаеш как черен дроб да си падеш и естествено, че трябва да е съгласувано с правилен хранителен режим, не да дадеш банички и да пиеш алкохол, цигари. Това е вредно вече. Когато почнеш хормонална терапия, трябва да си изряден в другите неща. Не може наркотици, алкохол, цигари, не може банички, шоколади, пастички. Тогава вече ще стане мазало. Значи няма да се подлагам на това, защото без банички и наркотици не мога. Значи важното е да се такова, да се пази здравословно, защото когато почнеш да взимаш такива лекарства, това трябва да знаеш да го правиш както трябва. По максимално здравословен начин. В България така са направени нещата, че не може човек да си официално да се запише на ендокринолога да му дадат рецепта, всички транссексуални страдат от това нещо. И те повечето се допитват до мене. А те не са много, нали? България транссексуалните. Ами не са много, нали? България не са много. Знаем ли някаква, айде не точно цифра, но горе-долу, примерно около... Не, до 1000 човека са според мен. Така ли? Около 1000 са транссексуални. Е, това ги прави наистина доста малко. А пък такива като мен, аз съм май единствена в цяла България, защото аз съм... Чакай, ще стигнем и до тебе, да. Само да се намесиш и ти в историята ни, първо да вкараме малко добро настроение, изглеждаш много изтързан. Много изтурмозен. Направо имам чувство, че не ти се седи тук. А, не, добре. Чакай да свърши интервюто, за да ни удушиш. Няма да ви удушиш. Фи ножовата. Няма да ни душиш. Всичко ще е наред спокойно. Ама това не означава, че няма да ни душиш. Ти не знаеш, че това е такъв табу израз, като кажеш всичко ще бъде наред. 90% от случаите не е много наред. Той има предвид за него си, че всичко ще е наред, не за нас. Аз не съжалявам, че бяхме риза всъщност. И после пак се върнах към Тихомир, но сега финално си оставам Тихомир, защото най-малкото вече, както ти казваш, не е здравословно, нали, да го правиш постоянно това нещо. Значи няма пак да се превърнеш в Мелиса. За сега не. Е, така си добре. Аз симпатизирах на Мелиса, но добре. Може да се връщам като кросдресърство само за малко, нали. Аз между другото, ти си един сексуален хамелеон, защото никога не се знае кой ще се появи. Нали, дори да е само като кросдресърство, да. Винаги може да е Тихомир, Мелиса, и аз не бях сигурен кой ще дойде днес. Така е моят. Между другото, много хора ми говорят и в женски род още. От клиентите са си свикнали да ми викат. И... Така си го направила? Ими да, то е нормално. Аз вече съм свикнал, защото аз работя с някакви клиенти от една година и те ме знаят точно тогава, като мили си малко и трудно да превключат. Аз им викам, няма проблем, викайте ми както ви е удобно. Сега, стигаме, предполагам, до София Прайд 2021. Където аз ще разказвам. Ти се намесваш там, запознаваш се с Мелиса. Да. Да, тогава беше на 12 юни 2021, София прайд 2020. Колко часа? Е, не знаем час сега. Някъде следобедно сигурно е първия прайд, на който отивам аз. И първия прайд, на който отивам и аз. Защото преди това ще разкажа и по-натам. Не съм имала добри родители. Що повдигаш вежди така? Не са се грижили добре за мене. Ти ще отиш, защото това е първия прайд, на който отиваш. Ми защото сега не исках да парадирам с себе си, както казах. С Краси имахме по-така скромни отношения. Но реших сега да видим какво ще стане, ако бърна палачинката, да има повече видимост. Ти вече беше по различен начин, смисъл, да, за първ път като Мелис отиваш на прайда, предишните години си. Просто реших да направя нещо различно. Там се запознавате. Там се запознаваме. Това беше първото вече нещо, което му каза. Бях отишла, имаше много хора на прайда, беше много вълнуващо. Но също така знаех, че и Мелиса ще е там, която преди е била Тихомир. И аз както се провирам между... Шмугаш се. Между хората. Шмугаш се между хората. И в един момент виждам едно огромно нещо.
А това си ти. Това е Мелиса всъщност. Едно и си викам, това е културистът Тихомир, който беше Мелиса. И аз се зарадвах, побутнах го, запознахме се и естествено от тогава започнаха прегръдките, целувките, дигнаме, снимахме се. Знаменца развявах. Много си по-фамилиарен ти. Подигаш някакви непознати момичета. Ама то аз се фърлям. Аз се фърлих. По принцип аз си харесвам жени, аз съм лесбийка. Обаче преди това си харесвала културист. Ма как си лесбийка, като си за Стишо? Да, аз преди съм била бисексуална. Тихомир го харесвам от 2015. Единственият мъж, който съм харесвала всъщност в живота ми, съм си падала още от малка по него. Това е ли вярваш? Вярвам ли, тя ми сподели, че е носила снимка моя в училището. В училище съм носила негови снимки и съм викала, че ще ходя в София при Тихомир. Ама ти се интересуваш от културизъм или от мъже? От мъже, от жени, т.е. бях си бисексуална. Ама не е културизъм. Не е културизъм. А, разбирам. Ами добре, и ти се намесваш там. Запознаваме се и така, и си разменяме телефонните номера, Фейсбука и вече по-нататък почваме да кореспондираме и си уговаряме една среща за моят рожден ден на 8 юли през 2021, когато навършвах 20. Точно. Един приятел има рожден ден на 8 юли. Да бъде жив и здрав. Геро? Кой? Не, мислех, че сте един и същи човек, просто се маскира, за да ме пранква. Не. А ти всъщност кой набор си? 2001? 2001 и съм сега на 21. Ето, по-голяма от тебе. Аз съм 86. Аз съм 97. И ти си по-голям от мене. Е, да, но никой не е по-голям от Тишо. Тук. Да. Той е най-големият тук. Всъщност ти знаеш, че може да си най-възрастният човек, който участва в моя реакция, в моя канал след баща ми. Той е но както и да е, и за твой рожден ден се виждате. Той беше ти подготвил подарък. Да, едно хубаво. Тогава тя. Тогава тя. Тя беше ли ти подготвила подарък? Беше ми подготвила подарък, едно хубаво мече и една картичка, които си ги паза се още и са вкъщи при нас и си ги гледаме. И пишеше ли нещо хубаво в картичката? Пишеше, нали, за честит рожден ден, там написал долу, обичам те. Долу имаше едно послание. Не, не, ако е твърде лично, няма да видя. Ако е твърде сексуално. Да. Пишеше ли, ще ти пръсна... Не! Тига! Толкова си това щех да се оплаша. Аз не съм с него заради секса. Защо? Не си ли добър? Аз секса не ме интересува. Просто тук е момента да споделя, че... Тя не ми даше секс много време. Аз не съм давала секса... Ма то ти нямаше нужда. Ти нали не си и ти за секса. Като Мариса нямах нужда, ама като страх Тихомир вече имам нужда. 10 месеца. 6 месеца не му давах секс буквално. Бях девствена до 9 януари 2022. Та. Ма ти много помниш дати. Когато се запознава. Интересното е, че ти не можеш да признаеш право. Първоначално тя се харесва и мъже и жени. Но тъй като видява, че от мъжете ти има опити за изнасилване. Аз съм опита за изнасилване съм имал и от мъже. И нито един не успяли. Не. И нито един, да. Тя един го отра по лицето. А други не. Ници бягания, чупени из къщите и поудявам. Какво нито въднъж аз се знаеш от мъжете, те търсят само секс и станаха супер противни, тя вече няма никакво причина. И вече аз откакто съм момиче от 2020 насам съм си чиста лесбийка. И от началото отписах се и сега вече само повече жени, аз съм като единственото изключение. Ами защото ако бяхме лис, ако не бяхме лиса, нямаше да тръгнем с мен във връзка. Защото не харесвам мъже, аз вече 2020 официално тотално. Тотал, или транс жени, или жени беше. А, ама виж сега, ти... Ма сега и транс жени вече не харесвам. Абе, стига, не обърквай човека съвсем. Вече харесвам само жени. И ти Тихомир основно. Аз съм джендър флуид, аз съм джендър тъшак и жена имаш в едно всичко съм. Джендър тъшак? Само един тъшак ли имаш? Джендър тъшак съм, аз знам. Вижте сега, първо искам съвсем малко да се върна да ти кажа, че мъжете по принцип не търсят само секс, изнасилвачите търсят само секс. Да, но всички мъже, с които съм имала контакти и запознанства, искат първо това от мен. И това ме дразни, това ме отвръщава, това ме отблъсква. И просто не ми харесват мъжете. Има нещо в тях, което ме отблъсква. Не мога точно да кажа какво е, но като цяло аз си падам по жени, но жените, по които си падам, не са някакви момичета по на 20 годинки. Манекенки. Ти си падаш по по-възрастни жени. Аз си падам по жени. 130 кила. Да. Защо не искаш да правя секс с Мелиса 6 месеца? Аз не бих издържал. Защото не бях готова още за секс. По принцип
принцип аз ме отвръщавах се от секса. Не ми харесваше. Той сега не ми харесва. Ама как знаеш без да си правила? И аз това и го задавах като въпрос. И ми заради опитите за изнасилване съм отвратила от това. Ама не са стигали до там, за да правят с тебе секс. И аз това и го задавах като но въпрос. Но не харесвах, просто не исках секс. Не исках но не секс. Е толкова страшно. Да, но сега вече пак, знаеш. Аз най-обичам в... Най-ми харесва в сексуалните отношения любовната игра при гръдките, целувките, свалките. Ама то не е достатъчно. Имам нагон. И натисканията. Виж са, при нея е достатъчно, защото тя няма ерекция, тя няма по принципи тести си, тя няма възбуда. Ние като имаме нагони, тя няма нито женския нагон, нито мъжкия нагон. Може ли аз да обясна тук? Просто аз нямам... И затова на нея е достатъчно това. Аз съм се родила така, имала съм проблеми от малка, не съм се развила като момче. Можем ли да обясним? Това е рядък случай, който се води интерсекс, хемофродизъм, натурален транс, при който тя има възпаление. Да, може да го обясня, аз ще го обясня само, че аз още през 2014, като бях на 12-2013, загубих тестисите си при възпаление, но и преди това съм имала много проблеми. Паднаха поличката се тръпи. Да. Чудах се дали да го кажа 2 секунди, но се вика майде. И никога не съм имала и ерекция. Буквално това през това ми служи само за пикаене и ми е буквално около 4-5 см. То добре, защото да пикаеш се ерекция. Нито пък може да се забелва. И не съм го забелвала 21 години. Продължава да не го забелвам. Няма как. Не си ще те научи, ме. Буквално отдолу нямам нищо. А добре, то примерно не може по някакъв оперативен път. Може. Не знам, ти най-вероятно си свикнал с този начин на живота, но да, няма ли да ти олекне повече, ако има някакъв лек за това нещо и да направиш по оперативен път, за да... Ами не знам, още не съм мислила, малко ме е страх да направя операция смяна на пола, защото си е рисково. Една моя приятелка направи такава операция и още има проблеми и осложнения с това. Не може да я намерят уретрата буквално. Това трябва да се направи при хубави специалисти в Турция или в Германия, където операциите са много скъпи и варират между 20 и 40 хиляди. В Гърция направиха една операция и но тя беше много евтина и не беше толкова... И проблем с пикането си. Те ги мързи да работят. Кой има проблем с пикането? Да. Една приятелка транссексуална. Като и направиха операцията и вече сега... С изхождането, да. В Гърция. Да. И малко си е рисковано това тук. Значи да кажем, скъпи приятели, здравейте от мен. Ако искате да си сменяте пол и да си правите такива операции, не дейте в Гърция. Да, в Турция между другото по-подходящо. В Турция е хубаво, да, там ги правят добре. В Истанбул и в Анкара има клиники, където правят добре тия операции. А между другото и доктор Енчев прави такива операции. Да, и тук в София има, доктор Енчев ги прави също. Тоест, правил няколко операции. Тоест да разбирам, че ти си родена с мъжки полови органи. Не мъжки полови органи, то е членче, което никога не се е развивало и никога не съм имала ерекция. Всичко е било, започнала съм след 5 годишна възраст да се осъзнавам като момиче, да се развивам като момиче. А ти не си имала женски полови органи? Няма, да, точно така. Не, никога. Просто буквално съм започнала тялото ми да се развива като на жена. А искала съм си женски дрехи, гърди. Няма брада, няма косване, няма покрите. Нямам брада, както виждате. Затова и гласа не е променен. Да. Гласът ми същата работа е такъв, защото аз нямам и адамова ябълка. Дори може да... Нямаш адамова ябълка? Нямам никаква, ето. Ето я. Да, мисля, че няма нищо. Няма адамова ябълка. Наистина нямаш адамова ябълка. Не, си мислихме в началото, че това ти е такъв глас, който си го преструваш и говориш. Не, това си ми е гласа. Това си е да, нормалния глас. И като цяло това си е натурална транссексуалност, която е буквално направена от природата. Но до 18 години съм била потискана заради моите родители. Но за съжаление баща ми умира през 2017 от удар, от инсулт, защото той много е пил, много е пушил, но най-вече заради пиенето е имал болести и проблеми. А пък майка ми още през 2010 развива рак на трахеята, който успява да го стопират през 2011, но през 2018, края на 2017 се отключва отново, дава разсейки към белите дробове и към други части на тялото и към костите и за съжаление на 1 март 2018 тя почива, след което следва истинският ад за мен. Не, че ми е било много приятно при майка ми и баща ми, когато съм живяла до 16 години при тях. Те също не са ми давали да бъда момиче, противоръчали сме си, на сила са ме карали да се постригвам мъжки, водила ми е. Тя лично ме е водила до фризьорския салон, за да ме пострижат късо. Аз буквално от 5 години
годишна съм се осъзнала като момиче, искала съм да си бъда принцеса Емили, не искала съм да бъда това, което съм била преди и не искала съм да имам нищо общо. Но всичко това се е случвало на сила. Те буквално на сила са ме принуждавали да бъда момче. И след това... А ти губиш и двамата в рамките на една година, така ли? Да, в рамките на една година ги губя и двамата. Това е много тъжно. То даже тъжно може би не е една година, по-малко. Аз основно, честно да си кажа, тук за баща си не съжалявам, защото той много ме е тормозил в детството. Дори сме се и биели, случвало се. Имаше един много гален бой през 2000. И 13-та и 14-та, когато бях отишла да го видя. И той ме нападна и започна да ме бие много здраво. С силмруци във врата ме удръше и просто не издържах и хванах един нож и го ръгнах буквално в бедрото. Просто не издържах, но после в полицията всичко беше наред. Мен ме унивиниха, защото съм се самозащитила. Тоест, това ми е единственото такова посегателство към човек. По принцип аз на човек не посягам. Но тогава посегнах, защото той ме нападна. Но най-добри отношения съм имала с моята майка, за която наистина съжалявам, че е починала. Гадно ми е, че съм ме загубила. Иска ми се сега да е жива и да ме вижда по телевизиите насякъде. И но, жалко. Но е тук идва една... За този период, за който ще разказвам, който ми е съсипал живота. Което още по-зле след като са починали. След като са починали от 16,5 до 18, т.е. година и половина буквално, за да не отида в дом, институция или при осиновители, Войчо ми и Война ми, които се казват Теодор и Анжела от Плевен, това са моите Войчо и Война, при които се наложи да отида при тях след смъртта на майка ми, на моята мила майка. И аз отидох там с надеждата, че ще бъда поне и там добре, защото те имат деца, две деца, които са в добри отношения с тях, Александра и Марио. Това са моите братовчеди. Те никога не са ми направили нищо лошо, те са много свестни. Те са по-големи или по-малки от тебе? По-малки са. Александра сега първа е почти на 18, Марио почти на 16. Войчо ми и Война ми не са ми давали мира нито един ден. Постоянно са ме заяждали, постоянно скандали вкъщи. Ма Война заради ми... това, че ти искаш да си момиче. И не само, и заради други неща, защото съм различна, защото харесвам същия пол и съм бисексуална плюс това, че съм по-весела такава, по-емоционална и Война ми още от малка не ме е приемала и ме е мразала. Не знам поради какви обстоятелства, явно заради това, че от малка съм имала проблема с това, а с пола, държала съм се като момиче. Просто Война ми още от малко от бебенце ме мрази и не харесва нашата фамилия. А то кръвната връзка е с Война ти или с Войчо ти? С Войчо ми. Аха, той е ясно. Брат на майка ми, но Война ми е чужда отстрани. И редовно вкъщи са ставали скандали, всеки ден буквално. Аз съм треперела и сме се и били. Имало е много случаи, когато и Войчо ми прибера се от някъде от среща с приятелки и Войчо ми започва да ми се заяжда, да ми казва, че аз нямам приятели едва ли не, че никой не ме иска, че съм едва ли не луда, ненормална, откачена, че съм отрепка и просто той започва скандала и аз естествено не мога да издържам и много пъти съм бягала от вкъщи, опитвала съм се да се изнасям при хора от една организация, свидетели на Ехова, тогава поради Това е секта. Култ. Да, по-добре... За мен не е секта. А по-добре защото... при семейството, отколкото в секта. Не, по-добре там, защото аз тогава изживявах много мъки и това бяха единствените хора, които ми помогнаха в този тежък момент. Всяка седмица... Стражева кола, Яховини светоци. Да. Яхова. Не, не, Емили. Сега тя иска пак да ходи там обаче. Не. Сега пак. Тишо, вържия. Не, всеки, не трябва да ходиш. Всяка сряда, всеки четвъртък и всеки петък ще посещавам техните хубави събрания в залата в Младост и ще говорим много интересни неща относно Библията и Яхова Бог. Ще бъде много интересно. Тя е много стисната, няма да вземат по-добре. Ти нали знаеш, че те не са наистина свидетели на Яхова. Това са някакви на по 30 години. И 30, 40 годишни, 50 години. Ама смисъл не са на 2000. Има много, има много хубави жени там и сестри, които много внимание ми обръщат и ми се радват. Но тук искам да подчертая, че не е сексуално. Не е сексуално. Значи, виж сега, тя това... отива там за внимание, не толкова за Яхова. Но хода и за Яхова, защото е интересни нещата, които са като ти биби. Значи, ти не си набожен човек. Нали? Абе, малко си вярвам. Сега честно се уточним, вярвам си наистина в това. Това, което го пише там, че има
Господ, че има Йехова Създател. Вярвам си в тия неща. Новия свят, кога ще започне? Затова искам да ходя там, за да знам, да имам някакво духовно образование и да може да ме научат на нещо. Защо не ходиш на истинска църква? Е, в истинската църква никой не може да ме научи на нищо. Те там са едни студени, затворени и камо ли ще приемат такава като мен различни. Знаете ли, Йехова са против кръвопролитието? Кръвопроливането. И това е много скучно. И казват, че иконите са дърва и се молиме на дърва. Значи, де-факто, те са протестанти. Не знам точно, но за мен това е правилната организация, в която мога да намеря пътя към себе си и към Бога. А какви такси плащате, за да намерите пътя към Бога? Никакви. Ма те не, да. Просто всичко е доброволно там. Аз съм чувал, че... Доброволно си даряваш апартамента, няма никакъв. Дано те посрещнат сега Не, Емили, наистина, сектите са нещо опасно. Надявам се да не се подхлъзнеш, да искаш да им дадеш някакви пари или да изтеглиш заем заради тях. Не, но наистина там стават лоши неща. Аз в принцип за пари съм стисната много. Много съм стисната. Радвам се да го чуя. Така е. Живота ми при Войча ми и война ми буквално е бил най-тежък. Как приключи този период? Еми, като навърших 18, с нетърпение се изнесох от тях, избягах и отидох в жилището на майка ми и баща ми, което е в един квартал там в Плевен. Аз по принцип родом съм от Плевен. А там съм живела до 18 при тях и вече се изнесох в този апартамент и до 20 години живеех там, докато не се запознах с Мелиса и вече като се запознах с Мелиса Тихомир, вече живота ми се оправи рязко. А работеше ли като се нанесе в апартамента на майка ти? Еми, изкарах 12-ти клас и след това започнах работа, където работех една година в един завод за кабелни инсталации в Плевен. Ма се самоиздържаше там? Да. Самоиздържах се, да. Имах помощи за това, че нямам родители като цяло. Имах пари, не бях за. И си работеш удобно. Да. И на работа ходих, да. Е, това е хубаво, в смисъл... Да, никой не ме е издържал. Буквално аз сама съм си поела живота от 18 насам. И явно наистина не е било хубаво, щом в смисъл при войната и войчоти, щом наистина си се махнала при първата възможност. Само като направих 18, аз буквално на рождения си ден се изнесох. На рождения си ден. Я, да, това е явно интересна история. Мелиса колко е ревнива в начало. Ревнива? Тя ме съсипа. Разби ми сърцето. Какво се е случило? Ами ние като се запознахме в началото, като датата беше 28 октомври 2021. Та, нямам ми за душичката. Зими душичка. Беше... Чакай, датата на която сте се запознали с Мелиса. Датата с която сме се запознали с Мелиса 12 юни 2021. Да, в 4-те нашата видео. Нашата връзка започва буквално на 8 юли 2021, на моя рожден ден. И в ничия зима ме разказа играта и се черва и умирам от срам. И потърна в земята. Ба, няма такова нещо. Ето, Ничия земя ми беше първото предаване се още... Първото, най-емблематично. Може да не ти е достатъчно да се гушкаш мене. Ще взема едно дърво и ще ти кажа. Аз по принцип съм лесбийка, имам нужда от много жени да ме гушкат. Аз тук е момента да... Може да си моногамна лесбийка и нямаш нужда от много жени. Не, аз съм против моногамията, тук е момента да разкажа, че... Ами ходиш по градовете и се гушкаш с хора? Ими, защото искам любов, искам да ме любят. Ти знаеш на мене какво ме на сърце. Но той изглежда доста наистина изтурмозен. Сигурна ли си, че не е заради това, че ходиш да се гушкаш с по-големи от него? Няма, ще разкажем ли за 130 кг? Ще разкажем, но очаквай сега да разкажа за това. Аз съм против моногамията, защото моногамията ограничава човека, защото ревността също убива. Много момичета са загинали заради ревнивите си съпрузи. Много хора са се пребивали, буквално имало е самоубийство. И хубавият певец Денис Теофиков загина заради ревност, сигурно. Буквално ревността убива хората. Не знам това. Искам да кажа тук, че това са много отвратителни неща и аз съм си полигамна. Ама то ревността не е нещо, което човек може да контролира. Нали, Тишо? Именно, да. Не винаги може да се контролира и някой път ревността стига до престъпления, до убийства, до самоубийства. Да, ама искам да кажа, че то е чувство, ти не можеш да избереш дали да ревнуваш или не, както не можеш да избереш. Е, то е чувство, ама аз успях да го пречупа това чувство в Тихомир. Защото много пъти преди това съм искала, съм го заплашвала, че ще се самоубия, че ще избягам, че ще отида да ме изнасилят жени буквално. Или по-лошо ще отидеш при свидетелите на Йохова. Е, както сега почвам да ходя там. Вече отигам ръце, не мога. Не, Тишо, но ти знаеш и като говориш на мене той как лошо гледа. Не ревнувам сега, сега съм по-добър. Преди ревнувам повече. Вече сме полиамористи. Полиаморни сме. Хора, които изпитваме любов не само към един човек, ами и към други хора. Можем да изпитваме чувства. Не е само за секса и за любовта, а изпитваме чувства. Предаването Табу по National Geographic.
Ако сте го гледали, не. Може да си го пуснете и да го видите, как има семейства, които са полиаморни. Двама мъже, една жена и с техните любовници буквално имат отношения. Няма ревност. И с деца. Е, стига да е. Сега само децата не намесваме в сега. Само да намесваме деца, да, моля, стига. Така децата имат две майки, им повече внимание обръщат. Тоест, не, тук не говорим за... секс с деца. Да, тук говорим за родители. Децата имат примерно две майки, трима бащи и е много готино. Не мисля, че това е възможно. Има, да, в чужбина има. Така. В чужбина и в Америка ги има тия неща. Причули ми се преди малко или Тишо си има гадже във Варна? Има си гадже във Варна, да. Какво е то? Момиче. Истинско? Да. А тя как... А тя не е тя ли как? Ревнива? Тя не ревнува ли? В смисъл, тя не е ли ревнува, че ти си и с Емили? Не, тя това е, само че тя не е ревнува. Или тя не знае за Емили? Не, не, сега ще разбере вече. Аз имам привличане към нея, защото тя е буквално манекенка. Тя е тип на Тихомир. Идеята е следната. Ти ли си манекенка? Аз съм манекенка, разбира се. А така. Сега, да кажем сериозно, аз не давам никакъв повод, тъй като аз съм си верен изцяло на нея и случая на Емили. Но при Емили съвсем друг случай. При мен е неограничен брой. При мен е неограничено. Аз, която жена да ми обърне внимание, аз алепвам за нея, привързвам се бързо и веднага. Съгласна съм при жени, давам им се в ръцете, качвам се в колите им, отивам им на гости. Жени са, готино ми е. По принцип аз харесвам такива едри, яки, високи, огромни жени, такива като охранителки, такива да дет мога са бият. Повечето буквално... охранителки, които знам, са съвсем нисички, по-скоро кондукторки в градския транспорт. Такива. Не бе, яки жени, буквално по 1,80 и по над 120 кила. Не те такива... ли притеснява, че тия жени може нещо да ти направят, както знаем, че не, готино ми е с тях, веднъж. Готино ми е с тях да се умилквам, да се гушна в тях и да ме карат на някъде с колата. Главата не е добре. Както сега е момента да разкажа един интересен случай. Как ти да се опитваха да те изнасилят или те изнасилиха? Е, изнасилиха ме, но това се случи в района на Правец. А, да, що ме в района на Правец няма страшно. Да, няма да казвам имена тук, но просто беше много готина жената, около 50 годишна. Супер беше. А, добре, що ме... Гушка се ме и аз изпаднах в страсти в задната седалка в колата. Ти разбираш, че това не е точно изнасилване. Това е доброжелателно. Не, изнасилване е и доброволно е, защото аз не исках секс, буквално, защото видях, че инструмента, с който иска да го прави с мен е доста голям. Около 20 см. Ми, значи не е било жена. Не, не, кланче изводи жената. Колан, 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 кланче. Ама представиш ли с такъв колан за колата и тук ще те изтърчи. Значи... Да, бе, да. Ти изключали в колата? Съпротивяваш ли си? Еми, аз първо, като видях, че иска да прави това и е сложила инструмента, т.е. аз се оплаших и спочнах да викам не, не. И както съм в страсти и в пребелване на очи в прегръдките на тази жена, изведнъж усетих пронизваща болка отдолу и изпищях. Просто не искам да говоря много за това, минало за минало. Доста говориш. Въпреки това, не знам. Не се случи. Минало за минало, да. А как може сега да се качиш в непознати и да ходите до Прага? До Пловдив бе човек. Нищо, това е станало в района на Правец, няма проблем. Значи сега, тук той дет повдигна тази тема, това дето направих наскоро преди 3 дни, посред нощите. А, аз може и само да питам, преди да стигнем до това с 3-те дни, когато те изнасилва жена с пенис колан, как разбирате, че секса е приключил? Защото пенис колана не може да свърши. Жената се подмокря. То, активната да... лесбийка се подмокря. Активната лесбийка я стимулира вътрешна част на колана и тя се подмокря, да. Значи тя може да си стигне до някакъв клитурен оргазъм. И другото момиче и то достига до оргазъм, да. По принцип, но, случай, ти... в нейния случай тя няма боли, как да достигне до оргазъм, защото тя няма оргазъм. Аз не мога да свърша. Изобщо никога? Никога, защото нали за да свършиш, дали е мъжки, дали е женски орган, трябва да има търка. Нема се отдолу, нямам никаква чувствителност. Е, добре, да, ма нямаш ли простата, на която има G точка? Е, има, да. Имам G точка, но тя е отзад към дупето е G. Да, и то на всеки е там G точка. Точно има такава точка, но при нея повече оргазъм на тяло. Аз претръпвам, тялото ми претръпва и ми е хубаво, да. Но не и секретно. И прибелвам очи, нали, и спадам в състояние, в които... Както при мъжете и жените няма такива... свършване. Ама тя също стига до някакъв... Да, но по-скоро душевен оргазъм на тялото, да, притръпване, пренастръхване, такива неща, да. Хубаво ми е, да. Ами, аз не знам, ама доколкото си спомням, примерно, нали, преди да имаш семена течност, ако мастурбираш, имаш едно такова изтръпване на тялото, дете става просто готен, но нищо не излиза от семена. Не, мен не ми правеше така...
мен просто почна да ме гаделичка и ми ставаше едно такова гриде и ми ставаше приятно на тялото и може би нещо подобно. Именно, да. Та, какво се случи преди няколко дена в 3 през нощта с една огромна жена? Не в 3 през нощта, в 10 часа беше, сега ще разкажа историята, много е интересна. По-кратичко я разказва, обаче по-кратичко. Е, по-кратичко, и ти ще иска да разкаже нещо, че на него не сме му давали отдавна дума. Не, спокойно. Жената е клиентка на Тихомир, тя е много добра, много вежлива. Виж кой ти изневерява. Приятели най- трябва да се пазиш. Да, аз нея си писахме около един месец и същата вечер бяхме се разбрали да се видим. И тя каза, че след, нали, е била на работа и че след работа ще дойде и ще ме вземе с колата от моя квартал и така. И се разбрахме. И аз отидох и се я видях, като я видях и замлъкнах, защото много едра, много голяма, голям джип има и се изкефих. И аз веднага, без да мисля, се качвам и се радвам и се фърлям на врата. Тя вика, сега се разходим и София, ще отидем до моя квартал и така. И се разхождам и София, докато... Много се спишас. И докато се разхождам и София, изведнъж ми казва, аз много обичам да пътувам, аз обичам да забавлявам. Така искаш ли да отидам до някъде? Аз викам, до къде? До Германия. Извън София. И гледаш на задната седалка пълно с сирийски бежанци. Стига бе, не е такава жената. Откъде да знаеме, ние не я познаваме. Освен Тишо, тя му е клиентка. А какво значи клиентка? Той ни я познава. Какво правите с нея? Трябва да отслабне ли? Да, почна режим трябва да отслабне. Няма от новите клиентки, които трябва да свали килограми спешно. Аз съм по спешната ситуация. Да, и тази жена беше много готина и в един момент ми предлага да отидем някъде да караме, да кара колата, да ме заведе на едно място, което е извън София. И аз викам... Ма не ти казва какво е това място, така ли? Вика, изненада, и аз викам, yes, хубаво ми е. Да, и се гушкам в нея. Да, и се съгласявам, и аз викам, къде ще ходим? И аз викам, към Пловдив ли, ако някой ден нещо лошо ще стане, да знаеш. Ще си намериш майстор, аз това го казвам. Да. Да, трябва да си малко по-предпазлива. Но това са жени, аз на жени им се давам. Ама той, жените убиват хора, бачу. Да. Във Франция една уби 12 годишна момиче там. Особено 130 кг жени, които какво ще им направи? Гризлита. Големите. Опасно е, Емили, да знаеш. И аз се изкепих и казах, не, изобщо да се срази. От тук и влиза, там излиза. Да, и аз веднага се съгласих и отидохме с нея на Пловдив. Вечерта след 11 часа, в 12 часа до към един се разхождахме из Пловдив. Ние стигнахме буквално за час и 10 минути. Летяхме с 180 по магистрала Тракия. Ще да е било силен джип. Мощен джип, да, хубав джип. И това е опасно. Много готина жена. Опасно, тя, опасно. Тя има бизнес все пак. Аз това най-ме изкефих, че тя има бизнес с магазини. Аз се изкефих и се качих. Ма то всеки може да ти каже, че има бизнес. Тя наистина има, да. Тя не остави на мъци човека да се зададе въпросите. Само. Ма то аз вече ги забравих. Няма значение. И отидохме и се върнахме чак 2 часа, 2-3 часа се прибрах. Качилите на тепето? На тепето не сме ходили, но долу по центъра и на една пейка, нали, си говорихме и се гушнах в нея и после ходехме хванати за ръка из Пловдив и гушнати. И те разпознават хора, виката, мем ли го правиш тази жена, Тихомир къде е? Тя можеше да излъжи, че това всъщност е Тихомир. Не, те викат, те хората викат, какво правиш тук, Емили, коя тази жена? И аз викам, нищо, приятелка, дойдохме до Пловдив. Така се запознаваме, качвам се и заминавам, магистрала, яко. Страшна работа. Тишо, имаш гадже, жена от Варна. Как се запознахте? Запознахме се от Варна. А, добре, благодаря. Това ли е първата жена, с която си? Като цяло предпочитам анонимно да бъде, защото не трябва да разкриваме... Да, да, няма да казваме кой е. Аз много я обичам. Но това ли е севтето с... за първ път ли пробваш слива? Не съм... То, откакто сме полиаморни, с няколко жени сме имали такива контакти. За... Така ли? Аз вече нямам контакти, нали, постоянни. Въпрос е... Освен аз, аз имам. Откакто съм с нея. Мисълта ми е, че аз, между другото, нали, ще говорихме за детственост, нали така? Аз не бях спал с жена, колкото и да е странно, до тази година. Така ли? Да. И като пробва, как беше? Вагинална любов не бях правил, само една. С жена ли си просто? Да. Правилно. С странна жена или с краси. Идеята е, че, нали, случая нямаше как. Вагинална съм пробвал, Емили няма вагина. И тази година, след като се върнах пак към Тихомир, нали, пробвах за първи път. Естествено, хареса ми, да, по-различно, нали? По-широко, не толкова тесно.
Ние по принцип харесваме да е по-тесно. Няма нужда от лубрикант. Онова е пък другото и другото си е тръпкащо, другото пък по-тесно. Ануса. Да, и двете са добре. Не, кой знае колко голяма разликата, но не ми се беше звучало да пробвам и ми хареса, разбира се. А като чувство? Безразборно. Нали. Просто реших да пробвам. Но като цяло ми хареса. Добре, като емоция хареса ли ти, защото не е просто една дупка? Ей, естествено, че не е. Да, разбира се, ми хареса като емоция. Аз винаги съм казал, че за мен е това да секса не е толкова важен, колкото по-скоро. За мен е човека, не го гледам като по-скоро като човек да си допаднаме като емоция. Да, хареса ми с жена определено. Това е... Много хора сигурно ще бъдат изненадани от това. Така че аз нямам прилично в момента толкова към мъже, колко по-скоро към жени. Чудесно, предполагам. Еми да. Не знам, то всичко е чудесно. Браво. Ние сме в... Какво значи браво, бе, ти не харесваш ли? Няма значение. Е, да. Той намира правилния път, трябва да като се... нас е блуден. Да, ние между другото, ако тръгнем да харесваме жени, никога няма да имаме смелостта да го кажем така открито. Така че тото да. И у жени. Малко хора говорят открито, нали, като мене, така, без да се крият, без да споделят такива детайли, защото когато бяхме във връзка с Емили в началото, нали, аз опитах да направя моногамно, но не успяха да станат нещата по този начин и тя успя да ме пречупи да станем полиаморна връзка. Но така и не можахме да намерим достатъчно свестен кандидат, защото на мен ми трябва само още един човек. Mm-hmm. Ми трябва примерно една жена. На мен ми трябва поне 20-30 жени. На мен ми трябва, аз Емили няма как да оставя, естествено. Аз също си направих сайта за запознанство, но после се махнах от тези сайтове в началото на годината, те само за мен ми искат. Само мен ми искат. А пък мене ме искат само мене. Идеята е по-отделното ясно, че ще утре, ако се обива на обвързна, ще има огромна пашка от момичета и жени. Въпрос е друго. Част идеята им беше, няма как остава Емили. Мен ми трябва още един човек просто. Аз искам натискания, целувки, смучки по врата и хапене. И галени и стискане за кръста. И аз да стискам така, че... Ох, хубаво! В един момент може и деца да имам, да. Така че ще видим какво ще покажа в бъдеще. Така ли? Значи се виждаш като родител. Ими, да, но аз не го възприемам Тихомир само като гаче. Да, вие сте емоционално вързани. Аз го възприемам вързани. И като баща. Ти каза, чак до там ли? Еми да, бе, до там. Значи имаш нещо като Едипов комплекс. Аз във Фейсбука буквално съм обявила в membership family, такова, вързано със семейство, съм го обявила за баща Тихомир. И връзка и баща. И аз имам сега тук едно питане. Добре, ако ти имаш деца, тогава ти как ще реагираш и ще гледаш ли това дете като твое, примерно? Ами аз не съм готова още за деца, но аз се чувствам и аз като негово дете. Да. Значи ще го като братче или сестриче. Братче или сестриче, по-точно. Да, по-скоро така. А това дете, ако порасне... Добре ли ще възприеме, че ти имаш се нова връзка с сестрата? И с баща си. За мен е това. Това е Емили Таргериан. Ще го видим как ще стане в процеса на развитие. Ще ги нагодим нещата от движение. Мисля, че няма да е проблем. И към края на интервюто ще покажа една изненада за Зидри. Не благодаря. Знам какво ще покажеш. Няма нужда да си сваляш панталоните рокля. Смехът. Ха-ха-ха. Той ще натисне едно специално копче и ще Боже, стане. Боже господи. Тишо, моля те. Така, имаме ли още нещо за сексуалната тема да разискаме или можем да минем към това, че вие сте на пътя? Ние сме на пътя към Йехова. Тинетките и моторите. Ние сме на пътя, да. Това е, че през 2022 аз станах известна. И то, това, с което станах известна, е, че съм камикадзе на пътя. Аз бях момичето, което летеше с 120 на магистрала. И то много се кефи заради това. Аз стига. Ма не е ли опасно? Не, ние вече разбрахме, че правиш по-опасни неща. Как можеш да правиш такива работи? В интерес на истината, другите хора май не правят така. Аз поне не съм виждал някой да лети много бързо с тротинетка по булевард. Ама то нашата тротинетка не е като обикновени. Първо, тя ние е си купихме най-скъпата тротинетка цяла България. Не е скъпата, 8000 лева са купили фактура за нея. Тая тротинетка беше първия модел и единствен, който е купен. Никой няма така бърза тротинетка. В България, да. И е стабилна. Първо, те да искат, ама как да пробва така тротинетка, защото никой не си е взел такава. Ние сме единствена бройка. И второ, на второ, никой не е толкова луд да кара за 120. Значи разбирате, че това е лудост.
Аз съм лудата тротинетка Джика. Или още призрак на пътя. Или фантомът от опа. И също така съм и предизвикателна. С някоя рокличка, с някоя розово клинче, като правя фю с тротинетката. Гост Райдер, значи идеята виж сега. Да, тротинетка между другото е много стабилна. Не е като тези другите тротинетки, които са... ги гледате на улицата, няма нищо общо. А, няма, аз я видях във OLX веднъж. А вие ли я бяхте пуснали? Да. Да я продавате? Да. Аз видях някъде едно меме. А продадохте ли я? Не. Отказахме се да продаваме за сега. Но ще продаваме, защото идеята ни е да купим един хубав мотор. Нали купихме вече мотор? Купихме, но е слаб. Само 800 коня. Не може да излетиш. Нали купихме вече мотор, но си накал. Значи не можеш да се хвалиш такива. Мотора, който ще си взимам е много, едно много хубаво Кавазаки ZX-12R 1200 кубика, 150 коня, 160 коня, дига 350 км в час. Така че внимавайте с кой се захващате и какво ще правите. 150 коня, а никога няма... Не знам колко коня, ама... Ти аз... разрешавам да се качиш на този мотор. Ей, съжалявам, Емили. Ти ли ще ми кажеш дали няма се кача? Като почна работа си го купувам и толкова и не ми дреби. Да се качиш. Ще се качиш на тротонетката. На пръпоредката. Ще ти купя едно скутърче 50 кубика и до там. Не, моля те, не ме дразни, моля те наистина. Как не те дразна? Ще се отрепя с този мотор на едно хубаво. Абе аз няма, аз това не означава, че ще карам с 300. Аз си го взема колкото... Тогава за какво ти е толкова? На магистралата, това 300-350, това за изваредни случаи, освен ако някой иска, ама преследва, ако някой ме гони, кой ще те гони с нас, такова... Лева така худ. И то директно въртва мръчката до край и директно километража отива на 350. Не се чаква. Не, аз. Добре, какво мислят свидетелите на Йехова за това твое, защото ти явно само тях слушаш, това, само тяхното мнение уважаваш. Ами то свидетели на Йехова мислят, че направо съм си като камикадзе на пътя. Камикадзе на пътя? Ми те така ме определят хората. Кефат ли се на това, че... Ми не се кефат, естествено. Това трябва да се против светския живот, защото това е връзка с сатаната. Опа, Емили, ти си светския живот. Защото тъпото е, че когато си камикадзе на пътя, ти след като умреш, не можеш да им препишеш апартамента си. Притеснява най-много. Стига, не е така. Те се притесняват и за живота, защото живота е дар от Йехова и живота е свещено нещо, което трябва да се пази. Никой няма право, според писанията в Библията, да отнема своя живот и да отнема живота на други хора. Да, да. Еми, ти не мислиш, че може да посягаш на живота си, като се качваш в колата на някаква огромна непозната жена, която има пенис колан? Не, тя няма пенис колан. Тази жена е нормална. А и може си има, има белезници. Чакай, тази жена е нормална и има дете. А какво мислиш, че хората с дете нямат пенис колан? Какво ме интересува? Как разбрах, че тази жена е нормална, ако не знаеш, че... Е, тя ми каза, че няма такова, само се пуска на да, спокойно, аз съм нормална, няма пенис колан, качи се в колата. Не, така стига. Аз се качвам и на лесбийки в колите. Имате някакви глоби от това с от столичния път, да. Така ли? Които ги едната я платихме, а другите ги обжалвам и сега ще следват дела, процеси в съда. Глоби има само тя. Нас няма никакви глоби. Той няма глоби. Тебе не те хващат. Ама аз имам глоби. Насякъде къде лета, след това идва телевизия и накрая столичния кат. Имаше един не скандал, една новина, така да се каже, че си паднала от тротинетката с 120 и не нищо с 100, ти няма. Не с 100, не с 120, с 100. Защото по принцип на околовръсто карам най-много с 100 км в час и тръгнах да изпреварвам един автомобил. Да, карали си с повече на околовръсто. Е, вече от ама аз съм скептичен към това. Ако паднеш с тротинетка с 100 км в час, няма ли да станеш на кайма? Не, ако е, защото беше дъждовно, асфалта беше мокър и буквално като парзалка, по дупе се плъз. Трябва се, ако се хвърляш под дупа, няма проблем. Ама ако се въргаляш, има проблем. Може без да се въргаляш, без крайници да участват, без мантинела. Просто се празараш като празалка. Голям късмет ти се кара под дупето. Да, това не е ли някакъв голям късмет, да. Защото ти като паднеш с тротинетка, шанса да си паднеш на дупето, само на дупето и на гърба, да кажем, именно. И така да тръгнеш надолу е много. Буквално протекторите оттъркаха. Аз имах каска, имах На колената, на лактите, нали, тя падна точно като на релси, е така по гръб. Това и абсолютно нямаше никакви проблеми. Той като удари буса, имаше повече проблеми. Там като се ударих в буса, да. Валята, да. Как се е случило това? С буса ли? Ударила си се в бус с тротинетката. Ма не с нашата тротинетка, просто на един приятел тествах тротинетката и по-слаб вариант беше и карах с 30 на велоалеята. И он я решава да завие и аз се удрям в буса. Нали, няма. Засичане, рязко без... Засичане, рязко засичане и аз се забих в буса с 30. Той спря ли шофьора да те види как си... Да, спряха, хора се събраха там. Дойде
е полиция. Те просто ти изкара въздуха. Да, не може аз изкарах въздуха, аз една минута бях като мъгава. Не мога поема въздуха. Ето то, това е шок било. Някакъв. Има нарушение. Той си беше в нарушение тук в случая. Да. А той понеси ли някакви санкции за това, защото ти тогава не си нарушила закон, ти си карала по веле. И да, да, понесе. Да, и той понесе санкция, ама и аз понесох санкция, че съм се ударила. Просто несправедливост. Да. А добре, а тебе как те глобяват при положение, че тебе дори да те снима камерата, няма покъв регистрационен номер на тротинетка, нещо да те... Не знам, просто заради медийния натиск. По принцип... Е, това по принцип те няма как да докажа, че ти си карал точно с 100 км някъде или нещо. Никога не го е засекал със сурет и инструмент. Те снимат с телефоните как ме гонат. Ама то по принцип това нищо не доказва, защото ти мога да си караш с някаква нормална скорост. И те просто отдалече се засилили с повече, като приближат да пише 100 км Не, те си карат плътно зад мен и си снимат. Има един човек от Русе, който си е тестал колата, па си е направил клипче как дига на 200 и те викат, ими то това не е доказателство. Именно, това не ме с наш уред, вика. Ама то по принцип, това е видео, то може да се манипулира, може да се обработи и всичко може да се направи. И от тази гледна точка... Не знам, за нещо шефа на Кати е мернал мерник, колкото там... Ами то според мен, защото просто е станало такова телевизионно и затова да, нямаше никакви проблеми да прави. Да, но, но по принцип вие трябва наистина си ги обжалвате те неща, защото те нямат право да ви пращат глоби при положение, че нямате регистрационен номер, нямат някакво доказателство. Сега разбирам, ако примерно наистина ви снимат с камера или с нещо ви фанат, тогава по някакъв начин да... Въпреки, че наистина това е някакъв много оплетен и сложен случай. Точни законови рамки за нейното глобяване не съществува по принцип, да. Но като цяло ние си платихме едната глоба, са другите ги обжаваме. И така те ни казаха даже да ги обжаваме. Самите хора откак ни казаха, че... И затова решихме да минем на мотор, да изкарам книжка на пролет. Какъвто и мотор да карам, няма да е проблем, защото аз си спазвам ограничението. Това, че дига 300-350, това означава, че ще карам с толкова всъщност. Нали знаете? Надяваме се, не знаем. Не, защото с тротинетката не спазваш ограниченията. Май е 80 на булевард България, ти си с 120 там. Не, не, на булевард България 120 сме ги дигали двамата, като сме карали. А, значи и ти си виновен, добре. Разбрах. Естествено, че и той е виновен, той кара като от тротинетката. Шо? Не даваш добър пример на детето. Ами добре, нещо имаме ли още да... Още една тема имам да допълня. Я кажи, каква е темата? Ами, относно българското LGBT общество. А ти каза, че се оплачеш нещо преди малко. Да, да. Какво за тия... Тапанари. Гадняри. И не ужасни. Са баш тапанари. И ние не сме част от тях. Не искам да обиждам никой, но просто съм крайно обидена на българското ЛГБТ, защото първоначално имах много добри отношения с тях. Още преди връзката ми с Тихомир. Участвах във всяка една инициатива, в всички евенти почти са ме канили. Бяхме в много добри отношения. Но в един момент почти всички приятелки от ЛГБТ. Тук не говорим, аз никой не мразя. Аз всъщност не съм нито хомофоб, нито трансфоб. Аз обичам хората и никой не искам да нараня. Но съм крайно обидена, защото всички ме изоставиха от ЛГБТ. Буквално отвратително започнаха да се държат с мен. А защо? Не искат да се виждат с мен. Това изведнъж ли е станало или... Изведнъж стана. Изведнъж... Защото съм била много нежна, много любвеобилна. Да, те геовете много мразат нежни хора. Искала съм прегръдки, ама аз не геовете, аз с лесбийките. Тоест, те се чувстват задушени от това, че ти искаш прегръдки да. От тях. И някой се чувства задушени, едва ли не, че съм досадна, че не знам какво си. И те ме изоставиха и много са и от фундациите също ме изоставиха. О, ти знаеш ли какво стана? Това е един много интересен казус, за който аз няма да... Смисъл, не съм говорил за това, но е сега може да спомена. Даже може би трябва да изчакаме Тишо за това. Айде ще го изчакаме. Тук съм. Добре. Бе, много сте готини, така че хората, които не ви оценяват, са много гадни. Да. Не, и, вие сте да. Интересни като... като двойка, изобщо като казус, като мислене, като всичко. Затова разбираме защо някои хора биха могли да не ви разбират. Аз махам се веднага. Та, исках да разкажа. Така, по време на молитва ли се хващаме? Не, не, ние просто... Ние сме свидетели. Приятели, приятели. Сме свидетели. Да. Работех
с един сайт, в който имах промокод, казва се Ardes, той е цяла фирма и по едно време, сега няма да влизам в големи подробности, но по едно време ми се обадиха и казаха, че искат да прекратиме моя промокод, защото се е появила някаква жалба за един от моите клипове, в които нарушавам човешки права. И аз питах кой е този клип, смисъл за малко повече информация, защото нали, те винаги могат да прекратят работата си с мене, когато искат. Аз нямам проблем с това, това не са някакви пари, на които разчитам, но все пак исках да знам кой какво е казал срещу мен и чии права съм нарушил. И те ми казаха, че става въпрос за тази реакция, която направихме за на ничия земя, за вас двамата. Да. Получили жалба от някаква неправителствена организация, че аз съм по някакъв начин съм уронвал вашия авторитет и вашите права. Някакви такива глупости бяха, като аз вече знаех, че вие сте гледали този мой клип и други мои клипове, и вече знаех, че нямате нищо против това. И ми беше станало някакво много странно, смисъл, каква е тая, те така и не ми казаха коя е тази неправителствена организация, от която е тръгнало всичко това, но да разбирам, че вие също не знаете за какво става въпрос. Да, въпреки, че да са ви използвали явно, за да кажат, че аз нещо не съм читав. Да. Това исках да кажа. То всъщност минаха няколко месеца от тогава, ако някой се чуди защо вече не работя с Ardes, това е причината. Смисъл, аз така и не успях да ги убеда, че това, в което му обвиняват, всъщност е безпочвено. Но няма значение, сега всеки може да си мисли и да прави каквото си иска. Всеки сам си преценя. Всеки сам си преценя, да. Абе, вие вакцинирани ли сте? Да, вакцинирани сме срещу COVID. Даже срещу грип сега. И срещу грипа. Ти си вакциниран още от времето с хормони. Бустерна доза. Така ли? Трета бустерна и отделно сега и за сезон сложихме вакцина. Така. Ей, браво, вие сте предпазливи хора. Ами много се радвам, че ми гостувахте в канала. И ние се радваме, благодаря за поканата. Така ли? Надявам се, това е било хубаво интервю. Да, беше интересно. Вие най-вероятно много често ви канат на интервюто, много често ви питат нещата, които аз ще съм ви питал. Ще се радвам пак да ви бъда гостенка. Ще го имаме предвид. Ти пита и по-различни неща, така че. А, така ли? Супер, много ще се радвам. Ще имам и също желанието заедно да реагираме на клипове. Хайде, на кои клипове? Еми от Съдби на Кръстопът също, ще е хубаво да реагираме. Добре, супер. Аз ги гледам. Надявам се, че ти също си изкарал добре, макар да изглеждаш все едно наистина не ти си живе. И не ти се функционира тук с нас. Не, то не сте вие виновни. То никой не е виновен. Просто... други са факторите. В такъв случай за канала на Емили и Тихомир можете... Значи, винаги съм е на толкова да кажа Емили и Мелиса, ама защото така съм си свикнал. За нашия канал може да се абонирате. Защото всеки път такова, да, можете да се абонирате на екраните пред вас. Можете да се абонирате на екраните пред вас и в описанието долу. Мелиса Рангелова също в Фейсбука може да последвате, там може да се вода Мелиса Рангелова, така че... А пък Тихомир Ангелов в YouTube също може да напишете. Тихомир Ангелов в Инстаграм и така. А насякъде може да ги последвате и за моя канал може да се абонирате, да намерите мърч и да видите предишното видео. Искате ли да кажете нещо за финал? Като за финал искам да кажа, бъдете по-добри хора, обичайте се и не бъдете лоши и дръпнати и да има повече любов. И заповядайте този четвъртък, свидетелите на Йехова. Бъдете свободни. Бъдете себе си. Всяка сряда, всеки четвъртък и всеки петък ще посещавам събранията на свидетели на Йехова. Разбирчица. Моля те, спри да правиш такива неща. Ти имаш на твой има апартамент? Да, който ще продавам в Плевен. На свидетели на Йехова. Всичко. Не. Аре, бате! Чао!